Добро утро, ден 3. Излизаме от Лакатник, всъщност от цел гара Лакатник. Отиваме посока хижа Тръстеная. Ще има доста изкачване в началото. Съвсем нормално, след доста спускане вчера. Иначе, ето последни остатъци от село гара Лакатник и от така известните скали. Ден 3 и 4. Традиционно на такива тип изпитания са ми, на мен поне, са ми най- може би трудните, защото умора от ден 1 и 2 и вече не толкова много адреналин и ентусиазъм. Така че сега ще видим. Очаквам с нетърпение да видим как ще се случи днес. През нощта валя. Не знам дали си личи, всичко е мокро. Надявам се през деня да изсъхне. И днес продължавам сам. На моя другар, изпътник, по различни причини му се наложи да се прибере към вкъщи, даже може би току-що си хвана влак. Жив и здрав. Е, по-тихо, де. Човек не мога си ходи така на спокойствие. Е, това е нашата скорост. Тръгвам от село Лакатник, посока хижа Тръстеная. И сега съм с усещането, че започва същината. Село Лакатник е последното населено място преди Котел, който имам усещането, че е на около 23 милиона светлинни години от тук. Но, его къде е. На изток, на изток и сме там. Няма място, на което също си струва да се обърне внимание. Има табела, но аз не я видях, някакси много сенчесто дойде. Явно не съм ми обърнал внимание. И пътя, който си продължава направо, може много лесно да се пропусне. Има табела, но всъщност трябва да се завие надясно, ето тук. Това е малко след село Лакатник. Има интересна така маркировка поставена, която също си признавам, че не видях. Но добре, че GPS-а подсказа, че нещо не е наред. На добър път. И така, хижа Тръстеная. Супер. Като цяло пътя от Лакатник беше добре, с изключение на това място, на което снимах. То беше добре, по-скоро в мене беше грешката, че не забелязах табелата. Но си струваше там да се обърне внимание, иначе пътя е добре маркиран. Доста обрасъл обаче на много места. И има много паднали дървета. На няколко пъти съжалих, че не съм с дългия панталон. С късия съм. Но се успокоявах с това, че едно време бабите казваха: много е полезно да те жили коприва. Ми ще видим колко. In 40 meters at the intersection. След хижа Тръстеная тръгвам към хижа Лескова. Това ще си бъде нелек преход. Не са малко над 30 км са. И докато вие се наслаждавате на красотата, споделя моите съждения на темата сигурност. Математикът в мен отново не спи. Ще го кажа така, ще се израза с математически термини. Категорично двама души като са заедно, сигурността е много повече от два пъти по-голяма, отколкото когато си сам. Това си говорихме вчера и с моя спътник, че всъщност като сме двамата и някак си настроението е лав муабет. А като съм сам,
Настроението е фокус, внимание и така. Така че когато имате възможност, просто бъдете с приятел, другар, познат. Аз си признавам, че избягвам големите групи. Едно, че не е сигурно, даже днеска си говорихме сутринта с хората от къщата, където спах, че много често има групи, които не те казват, ние имаме резервация от голяма група, обаче се обаждат и пропада цялата група, не тръгва. А от така, от близките ми приятели, познати, нормално, в момента никой трудно ще си позволи като време най-вече. И така, продължаваме, видим какво ни очаква. Уважаеми зрители и скъпи радиослушатели, специално заради вас се върнах малко назад, ето оттам идвам. Супер спокоен път, нали, цъкър-цъкър. Идвам насам и просто реших да споделя с вас ефекта мегауау. Не уау, а ефекта мегауау. Катериш, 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 бавно. Мега вау! Ей, такава гледка се открива. Спокойно, няма да се фърля. Много свежа борова горичка. И въпреки, че сигурно е топло, 3 часа е горе-долу, но тук усещането е много приятно и прохладно. И си представям, тук за колело се е отепало. Сравне е някакво стръмно. Леко нагоре, леко надолу. Направо чудно. Току-що видях един сокол. На мен беше много красив. Въпреки, че сигурно е бил стандартен сивичък сокол. И добре, че са птици, животни и всякакви такива, с които се срещаме. Да си поговорим малко, да обсъдим нещата от живота. Защото за днеска имам още час и половина, може би два, до хижа Лескова. Но за днес съм видял нула туристи в двете посоки. За разлика от вчера, когато видях нула туристи в двете посоки. Добре, че вчера си бях с другар, с пътник. Интересно. Хората от къщата вчера споделиха, че има като че ли отлив. Те по техните резервации съдят, има групи, които си отменят. Казаха, че последните две години е доста по-слабо, отколкото предишните. Може би заради пандемията, но дано като цяло да се възобнови интереса и енергията към това събитие. Здрасти, Витоша! Здрасти, София! Не знам дали се вижда на видеото, много е неясно най-вероятно, но аз виждам сгради, бизнес сгради, блокове. Вижда се част от София. Еми, доскоро, не остана. Здравейте, 1214 крави. Как е днеска? Свежо? Био тревичка. Кажете нещо, всички сте навели глави. Не мога да се комуникира из вас. Айде, пасете, пасете. Все така никакво внимание. Ми остава да ви кажа да ви е сладко.